Щях да кажа, че си българския Джони Деп. Кажи Джони Деп. Абе, и оня ден ми го казаха, между другото. Само дето Джони Деп е лут милионер. Пак аз съм български влогър. Тоест същото. Дайте, аз съм оцебен с те. А, башка? Как го изигра да не видя си актьор? 4 години аз поуча. Това е имитации на мъци. Учат ли това в надфис? Разбира се, кажи, това е сериозно, свободно избираем предмет там. Еми в такъв случай, здравейте хора, аз съм оцебен с те. Добре дошли в Развъдник за лисици. Надявам се сте готови за един инстант класик, защото съм тук с българския Джони Деп, Степчо Попов, Чефо. Аре да правим първо място в тренинг с поредна култова реакция на моите любими приятели, моите колеги актьори, едни доказани, автентични в играта си българи. Каква е тази завист, дето усещам в гласа ти? Не са те одобрили да участваш ти в съдбите на времето, нали? Значи преди да започнем, трябва да кажа, че коледната ни кампания в Кунданс можете да намерите ето тук, там може да намерите новия ми мъци дизайн. Не бе, пийни си. Мъци има много хубаво малиново вино и решение почерпи, приятели. Домашно! Също и за канала на Чеф, можете да се абонирате ето тук, разбира се. Значи да запрет на ръкавите и да извадя голямата солница, а? Еба си запретването, ти се толкова ги запретва. Това е метафора, разбраме. Добре, извади голямата... Не, какво означава това? Голямата солница, казах. Ма какво? Тя солницата е в една такава форма. Може да щракнеш. Квартал Слатина. Тук живее 19-годишната Ева, заедно с сина си Мартин, който е на година и половина. Изглежда се едно, не може да ходи Мартин. И стига и момчето на година и половина. Макар че бащата на детето плаща издръжка, младата майка разчита основно на своето семейство. Виж как му зумнаха към темето. Много важен момент за сюжета на събитията е това, както я решава кръстословица. Ева живее в дома на 52-годишния си баща Константин, заедно с по-големия си брат Андрей. След смъртта на майка им Русица, в семейството настъпва хаос и недоимък. Аз съм шофьор на автобус в туристическа фирма. Скоро назначих и моето момче на работа, помолих се шефката го взема. Бах ти недоимък, от тричлено семейство двама работят. Бог да прости, моята съпруга си отири. Изпаднах в едно такова бедствено положение. Сметките нас засипват като лавина. Тия са изпаднали в бедствено положение още през 2015-та. Виж колко са напред с материала. И ни заяви, че трябва ходим на работа. Баща ми много добре осъзнава, че с това малко дете аз няма как да го направя. Той ходи на ясла, обаче... Той ходи до там. След като ходи на ясла, къв ти е проблема да работиш, бей? То може и него да впрегнат на работа. Не е честно само аз да почвам работа. Ева се оправдава с това, че трябва да гледам Мартин. Така повече не може. Значи Ева направи тая глупост с това детенце да ми е живо и здраво. Винаги е натегнато от първата секунда, да, разбираш. Там има напрежение, всичко е обтегнато на максимум, разбираш ли, от day one. Андрей Чу има средно, нието как да говорим, полусредно образование. Къде да се намери работа? Вика, та те не мога, никъде не ме искат, като чуеш жена с дете. Чакай малко. Този е толкова изискваш, че няма на къде, тя е на 19. Хем да работи, хем си гледа детето на година и половина. Еми дама са изпаднали в недоимък. Чакай, той току-що каза, тя казва, че никъде не искали жена с дете на работа. И какво значение има, дали има дете или няма? Да, тя си ходи с детето на работата ли? Трябва да намерим някакъв вариант. Трябва да се намери работа. Като не можеш да се намери работа, ще се намери мъж. А, така! А, той е много гадно. Много гадно, човек. Чакай сега. Много гадно звучи. Един вид мъжа да работи. Той поима като моите тухлички отзад. Виж какъв е влогър. И зато и почваме операция Хикс, не Y, не операция Z. Ще търсим Z. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Тук сценариста много се е вдъхновил и си казал, този ще е философа на епизода. Седмица по-късно в туристическата фирма, в която работят Константин и Андрей, се освобождава място за секретарка. 52-годишният баща веднага води дъщеря си на интервю. То на 52 ли? Между другото е мега със охранение. Какво ме занимават на колко години? Какво важно има това за сюжета на събитията? Интервюто се води от сина на собственичката, 24-годишният Никола. Той гледаше като вампир от здрач. Той ми прилича някакъв тиктокър от новите брат. Тя ми е, беше си възрастен човек. Да. Ева е страшно. Направо искри топката с тея крака и това до пенсе. Аз ти казах, че е тиктокър. Видя ли му възпитанието? Скрива ма топката, т.е. като я видял му е станало студено и топката, хоп. Май. Нали, сигурно женската аудитория няма да разбере за това, но нали, случва ли ти се понякога едната топка да се изгуби някъде? Мъци, ти откъв бидон пиеш, може ли да го покажеш на зрителите? Това е тая дамаджана, ти зели ли протакваш тук? Добък няма образование, има малък, майка ми не я иска на работа.
а тук бачкаме 6 дена в седмицата на пълен работен график. Но аз имам други планове за нея, като не мога ми сервира кафетата в офиса. Ще ми яде от моя работа! Направо в леглото ще ми ги носи. Това трябва да го излъчат в Холивуд и той е да му тикнат 15 години човек за сексуално посегателство. Прилича освен всичко на един вампир от Здрач, знам, защото наскоро гледах Здрач. Ева не успява да получи мястото за секретарка, но спечелва вниманието на Никола и той я кани на вечеря. Е такива като Никола най-много ги обичам. Някакви вчерашни газети да си мислят, че живота им е в ръцете. Тя е на 19, той е на 24, го нарича вчерашно газета. Ня се продавам за някаква секретарска заплата. Тя е безработна, няма пари, трябва ти, ама за заплата ли я се продава, бе? След като многократно отказва срещи с Никола под претекст, че трябва да се грижи за малкия си син, най-накрая Ева склонява да отиде на вечеря с него. Тя пие ракия, искам да кажа. Да, чашката е такава. Да, чашката не, изглежда ми малко голяма, малко висока за чаша за ракия, ама не може да е бяло вино. Тази май си е поръчал между другото торшия, забелязваш. Това е карфиол и камбар. Това са домати с моцарела и... Капрезе. За да угоди на баща си. Е, най-накрая се престраши да излеземе. Не хапя. Не хапя, това е като новия дизайн на Никол, който направихме. Ето този. Не хапя. Само едно се чуда. След като тази вечер може да излезеш с 5 други момичета, защо точно в мен си набелязан? Сега ще каже нещо толкова селташко, толкова чукова. Той ли? Да. Може и на 5-те им отказах, защото никой от тях няма дупе като твоето. Много кринджвам, брат. Много ми е неудобно, разбираш ли? Ти си тотален кретен. Така ли сваряш момичетата? Защото не се получава. Знам, че си изпаднала, знам, че живота... Знам с пълно дъно. Не ти се развива както искаш. Знам, че брат ти нищо не прави по цял ден. Знам, че ти не работиш. Знам, че нямаш образование. Стига бе, човек. Стига бе, какъв е той публичен роуст. На нейно място бих гутнал ракията на екс да щупа чашата да сложа край. И изчерпах ли се вече? Добре бе, мах ти ужасния. Май тя като всички останали веднъж разбера ли колко пари имам. Започна ли да ги лапа? И от нея няма да се отърва. Виж обаче каква дупка има между двата предни зъба като Кристиан Костов. Лошото на такива хора е, че не могат да се спасат от свирка. Кои бе? Ми такива като него. Има разстояние между двата зъба. Тука просто кътнеш, защото мисля, че е забавно. Вместо да си легне да спи, баща и Константин я чака, за да разбере как е протекла срещата на дъщеря му. Татко, ти ще не спиш, бе? Тук са се опитали да имитират недоимък, като са постлали родовско одяло на дивана. Абсолютно, да. Защото това крещи недоимък, въпреки че едно родовско одяло струва 60 лева. Да. Няма да има повече срещи. Как няма да има повече срещи? Ми казах му си гледа работа. И какво? Колкото чух си го разкарала това, защото на наш гръб живееш тук. Това па кога почна работа, кога стана? Между другото, толкова са нетолерантни винаги. О, нищо не е станало, значи. Моля, това. Андрей, спри се малко. Не говори така за стрес. Не говори така. И я почва той. Първо изчака да я насоли много яко и после спри се. Той играе доброто, лошото ченге това. Ама и двамата наведнъж ли? Да, точно. Сега, слушай ме ти. Слушай мъци. Слушай майка се, аз чух. Знаеш ли, че Никола, ако се обеси... Обеси? Мале, ето много пелтечи този. Никола, ако се обеси... Андрей е на пробен период в фирмата, го вземаха 3 месеца. Знаеш как се дава занаят? Остея работата. Занаят, той няма нищо с нея. Защо този господин стоеше с халката? Човека, жена му е мъртва и... Си стои с халката. Не иска друга и затова... Там гимназия завърши. Виж, не ме интересува, че Андрей не може да си намери работа. Няма спия да спя с някакъв фуклю, само защото той не може да си намери работа. Сега извинявай, ама той гледа сестра си с един желащ поглед. И между другото прави е така. Да. Сега извинявай. Сестра ми не са и по вкуса тия фуклювци. Тя е свикнала да излиза с някакви мърлювци, да й надуват корема и да драстват. Лол. Продължава. Представяш си брат ли ти говори така, човек? Ти имаш ли брат или си? Нямам аз. А така единствени наследници. Нека не натиснем малко, па нека да тръгнат нещата, пък ако станат, къде станат здраве. Малко да фая да поработи и ще се оправят нещата. Вместо да гледа да се оправи живота, че и ние покрай нея да станем хора. А, ето какви били истинските му амбиции. Тя тръгнала да подбира. Няма подбира. Няколко дни по-късно Никола сменя тактиката си спрямо Ева и съобщава на бащата на Ева, че ще я назначи на работа. 19-годишната майка отива на работа със свито от притеснение сърце. Няколко тъпоти щях да кажа, ама давай. Добро утро. Първо, обичам сутрин да ме посрещат с усмивка.
така е по-добре. Второ виждам. Човек, толкова е кринч. Актьорската му игра е по-лоша от тази Кървава луна. Не в този смисъл, просто говорим с факти. Значи в този канал ще се зародат едни такива. Следващия път, като покана Дени да колаборираме, ще му кажа специално да кажа нещо лошо за тебе, за да поддържаме драмата. Добре, нека да има роуст и биф. Ще си направя кафе, което е хубаво. Дове си ми го след 2 минути в офиса. Лично. Лично, да не праща гълъб! Лично! Дошла съм да те веда в графиците на автобусите, нещата, лесно, ясно и просто. И въпреки, че ти си без образование, се надявам бързо да влезеш в час и да схванеш за какво става дума. Кото момиче! Абе, защо всички слагат в тази серия? Мисля, че само лапенцето на една година човек. Мисля, че ще се справя, имам компютърна грамотност. Абе, моето момиче. Нито ти е до графици, нито ти е до автобуси, нито до нещо друго. Тя виж как, докато ти обясняваш, ще се вижда как просто натиска Enter. Помпа нещо там. Чик-чик-чик, ето виж, чик-чик-чик, ето. Кое е такава бутафория. Тук са графици. Само един бърколак трябва да дотягне. Да вържеш сина ми, да му родиш едно дете, да му го тръснеш и няма отърване после от тебе. Но тук си има правила и тия правила се спазват. Е, какви са правилата? Ти представяш така, ти говорят навъпреки от първия път. Тя даже здрасти не казва. Да, човек, директно. Стигна масата. Къде тройна, налей ми чаша. Според мен това момче в гимназията много са горители по главата и много се е комплексирал. Тия всичките сладки за него ли са? Аз това, ако го изям, ме баси. Те са и от най-евтините. Тия деца дори не са сладки, а само сухи се едно ядеш вар. А даже даже май целофанчето още да. Е, значи от първи ден и вече почваш да ми правиш сценки. Значи може да си разсеяна, няма проблеми това, но важно да се концентрираш върху това какво ще носиш до вечера. Няма проблем да си разсеяна, важното е да си концентрирана. Ей, сега извинявай, ама тук сценариста си е свършил работата по-добре, отколкото в други епизоди. Търсим зет, търсим зет. Това за операция зет беше идеално. Моля. До вечера ще идваш в нас. Ми, не, няма да дойда във вас. А какъв си кринч? Какъв си кринч? Не мога повече! Ама ти нормален ли си, бе? Какво си мислиш, че ще ми купиш някаква гривна? Той що има чешма в офиса? Еба ти големия шеф! Ти сериозно си мислиш, че ще купа с една гривна? И че не съм толкова обикновен и прост тип? Боже, затова съм взел обички. Ай, трипър! Просто си смешен. Гляде, стига се прави. Виж какво? Чакай! Тук видя ли кадъра как само някакъв крипър се подава от другата част? Добре, не знам защо си решил да се занимаваш точно с мене, обаче няма да се получи. Няма значение. Ще те чакам до вечера в 10 часа, разбрал съм се с баща ти, аз гледа малко Сополанко. Тихо бе се оттак! Малкият Сополанко! Влиза си обаче сравнително добре в ролята на антагонист. Виж как гледа да е лош, не бе, човече, той играе представата, това е смисъл и играе финала, и играе резултата. Защо трябва да си лош като поведение, за да си антагониста и съответно противоположния персонаж? Щото му е най-лесно. Прекалено предвидливо е, да. Избери някоя по-хубава рокля. Нещо по-секси така. Няма и да виждам част от краката. Ти виждам част от краката. Ей, фетишист. Заповядай, Йордане, влизай. И сега на Данчо същото. И на Йордан му дава. Каква ще носиш до вечера? Той има някакъв мутрин Йордан. Здравей, аз съм Йордан. Екскурзовод съм във фирмата. Ева, новата секретарка. Тия са джаскат до края на епизода. И виж ти, колко си опитен станал. Да, той Никола често ги смени. И той я нахрани още с това изречение. Без да иска, обаче ви чух разговора в офиса и доколкото... Без да иска, той направо си подслушаше на вратата. Стоеше като най-големия крипър. 27-годишният мъж все още не подозира какъв ще е предметът на разговора им. Няма нужда, сядаш. Ще бъда кратък. Значи той е големия шеф, обаче нали виждаш наклона на тавана. Това е таванското помещение. Смисъл, да, те са го забили горе, Карлсон. Някакво ателие са му дали там да се радва. Не искам се навърташ около Ева. Така ли, защо? Защото не е твоя работа да пипаш там, разбрани ме. Не я пипай! И от кога са? От днеска, от сега, от винаги. И така ще останат нещата. Последно, от днеска, от сега или от винаги? Той е зъл. Това е Скар. На баш, че Саша му фане лапите и ще направи. Чакай, се пробеш ти, че да ми кажеш с кой да си гукам и с кой не. Аз съм твой шеф, момче. Разбираш ли ме? В прав текст ти го казвам. Така и трябва да ме страх, като ми говориш нещо, или? Не, трябва да служиш. Сяваш като ме виждаш.
как да не се ужасиш? Но така като го вида... Страшни чаки. Ева, не е за тебе. Ако толкова ти си играе, хубаво играй пети от долния етаж. Не, без тая минах. Днеска я минах. Майко! Сори, пич, аз по си падам. Не ме интересува по какво си падаш ти. Падаш ти по това, което аз ти кажа. Не разбра ли, че аз притежавам теб? Ми това е точно като в кеча. Някакъв лошият се старае да бъде много лош. Значи една от любимите фрази на Хила, т.е. на лошия в кеч е Get out of my ring. Така че ти притежаваш себе си, разбираш ли? Ууу, какво насоли, ти какво притежаваш себе си. Притежаваш себе си, сега ще му направя много задушаващо и така ще свърши сцената. Той Йордан. Ей, любимата им игра с клавиатурите и на него и на майка му. Въпреки настояването на Никола да я посрещне в апартамента си, същата вечер Ева си остава вкъщи. Живота е така се нареди вече, не като когато двама ти с майка те тръгнахме голи като соколи да градим от нищо и да направим нищо. И какво сте направили като сте градили от нищото? Голи като соколи. Той така ли каза? Голи като соколи. Сега моите момичи всеки си... Кажи ми какво искаш от мен. Всеки вече си гледа интереса, не си малко дете. Ти знаеш колко хиени го обикалят момче да го лапнат? Дите. Хиени колко ли си? От източен български. Имаш ли представа в къс свят живееш? Добре, тата, ти не можеш да разбереш, че този човек просто иска да спи с мен, нищо повече. Е, че... Хубо не е! Той е готов да я продадеш за 10 лева! Ама не, в крайна сметка пък е мъж, така че си го и разбира. Най-вероятно и той иска. Няма и да се очудя. Дъщеря си ли? Абсолютно в естетиката и характерността на формата е. Ти си красива, погледни се в огледалото. Ако не ми беше дъщеря, я ще да искам да спастиме. А, е, какво ти казваме, човек? Дойдохме си на думата! Той за природни закони, бе. Виж, че и стана лошо. Тя някаква го е подозирала това от много време, ама най-накрая. Представяш това, го чуеш от баща си. Не, в случая от майка си. Марти, ти, ако не ми беше син, аз ще да спя с теб. Не мога, ма баба ми е казвала, че съм секси. Като бях на мисля, че... Малко по-голямо от тебе, но мисля, че като бях на 12, 13, 14, нещо такова. Ти си един пуси магнат, мъци. Значи трябва да ме видиш като 13 годишен. Надявам се да не решиш и ти така. Какво лошо има? Не мога да повярвам собствения ми баща. Ма каза, че искаме джаса. Ма не е смисъл то, защото всяка баба казва, че внука е много хубав и е много хубав. Тъкмо когато Ева си мисли, че бурята е отминала, на вратата се появява поредната неприятна изненада. Какво значи поредната? Това е единствената неприятна изненада. О, виж го как влезе човек, точно като някакъв кечист. Значи той е вампир. Бащата трябва да го покани, за да влезе, иначе не може. Никола не остава безучастен към отсъствието на Ева. Че нещо закъснява. Айде, край. Нямате цял ден. Ти букетче. Ти нормален ли си? Нормален ли си? Не. Махай се тук! Вземи си букета! Оле, след малко ще кажа още една бати яката реплика. Да, Ева си прави кирия с мене. С мене! Панирче тук, закъснение там. Да не ми е някаква плеймейтка, че да търпа к***те номера. Звуковите ефекти чули? Много са се постарали. Това сигурно те са го композирали. Просто са го задали. Са един тон, един тон. Ева е красива и привлекателна. Ако не е друго. Так му реши, че ще й направи някакъв комплимент, че е красива, привлекателна. Ако не е друго. Представяш си в надписите авторска музика. Еди кой си, еди кой си. Кой има толкова слуши, иска я момчето. Тя е голяма, води полов живот. Поне да си ляга с правилния човек. С мен. И ще още вино. Да. Много ти е приятно. То въобще не се усеща. Кой иска ми докара още един голтак? Виж ли е той обла? От съдби на кръстопът много го обичат, снимали са го един ден и са решили във всеки епизод него да използват. Верно ме? Да. Ти си наблюдателен. Това с тебе ще бъде епизод номер 104. Как не се изпържи бе човек? Епизод номер 104. Вече не мога повече. На следващия ден, работното време на Ева отдавна е приключило, но тя все още е в офиса. Шефът и Никола настоява да я задържи по повод на нова туристическа дестинация на фирмата. И още едно бебе резултата. Не, това му е неговата стая за удоволствие, като на они от 50 нюанса сиво. Виж как за лости. Това да го включа ли така хората ще останат с впечатлението, че си гледал 50 нюанса сиво. Не е в твой интерес. Всеки си има свои тъмни тайни. Разкарайте тук, махайте ръцете от мене! Ела. По щастлива случайност Йордан се връща в офиса, защото си е забравил портфейла. Младият мъж чува шум от кабинета на Никола и разпознава разстроения глас на Ева. Чакай малко бе, това не беше ли бюрото на Ева? Секретарското бюро, защо си е забрал портфейла там? Това са формалности, бе. Отворете, бе! Отворете, бе! Какво се разпознава? Точно като в кеч.
момичето. Добре, идва, докато си лоши. Мило, добре ли си? Те оня ден си казаха здравей и здрасти. Това беше. Мило. Всичко наред ли е? Това ти направи, че нещо общо по пат. Всичко наред ли е? Нищо не може да ми направи. Има ли ти нещо? Чакай, чакай, ева. И сега оня с един стол от гърбаточката на кетчера. Но той самия и обарва сега много повече, отколкото оня и обарва. Абсолютно. Не знаеш, че направи тук нищо. Той има най-слабите капиляри на земята, разбираш? Те само го путнаха на дивана и то сър. Почистина! Уволнен си! Уволнен! Заради една к***. Това е все едно, не се гледам кеча. Добре си? Искаш ли да отидем в полицията? Не, не искам да ходим в полицията и също не искам да се занимавам повече. Извинявай, че това миха за мен. Абе, глупо си, защо не ми пука за тази работа? Там на никой не му пука. Работа, пари. Това са някакви неща, дето се тази дали ги имаш или не. Ева си е вкъщи. 19-годишното момиче обмисля какво да прави с живота си от тук нататък. Когато баща и брати се прибират преждевременно от работа. И после голямата сол. Сега ще набият, според мен вече ще я потрошат. И както влезнаха. Какво си направила днеска? Какво си направила днеска? Нищо не си направила. Чакай сега, нали онази случка се беше развила извън работно време, т.е. след работно време. Кога нея тя имаше време да се отърве от този опит за изнасилване, пък да я спасат, пък да се прибере и чак сега те се прибират от работа. Как какво има бе? Молиха ме. От работа заради те. Много ти благодаря. Уволнили се те от работа? Ево, и без това не си струва да се работи там. Се тава бе, какво значение има дали има работа или няма? Ма ти страшно его иска го докара. За нас не помисли ли? Добре, де, това ли е единственото място, на което може да се работи? Доколкото разбрах, това е в София. Онзи човек е млад и има средно образование, тя още няма, защото нали е родила. Винаги можеш да си намериш работа. Какъв му е проблема? Съдите ме, че напуснах работа ли? Знаеш какво е положението? И ти си напуснала! Съди ме тогава, какво ти е на теб? Нещо да ти се чувстваме, трябва ли? Вижте какво, вие нямате идея как се държат с мене там. Тук сега най-лесният начин да приключим сцената е тя просто да каже: той искаше да ме изнасили. И готово, в смисъл бащата и брати няма как да кажат: ей, какво от това? Напрочно ще кажат: ами нека, той е мъж, иска да спи с теб. Обаче тя никога няма да направи това, защото така няма как да продължиме спора и да имаме контент. Така е по сценарий, да. Ако продължаваме така, се принудя да продам апартамента. Няма да го направя. Това е единственото, което ми остана от росто. Чакай малко сега, аз не можах да разбера вътрешния му конфликт. Нищо не разбрах, аз човек. Значи се принуди да продаде апартамент. Той няма да го направи. Да. Това е моят живот. Кой който иска да прави? Кой те кара на сила да правиш нещо против волята си? Да бе, кой ли е карал? Те изпаме тук няма... цял епизод. Тя няма да каже дали се е случило нещо такова. Мама беше зива. Какво майка ти ако бе жива? Сега си изкарвам майка ти като щит отгоре. Точно ти не я споменаваш, защото заради тебе умря. Заради теб умря? Значи храната е тотална. Заради нея бе човек. Ще чуем. Любимото момиченце на мама, точно заради тебе получи този инсулт. Надеждата на мама на 17 години, дето изтърси бебе. Много тежко социално. Не бе, сега, айде дори да кажем в днешно време да има някакво малко лошо на 17 години да родиш, ама не е па чак такова нещо. Как може така и това ми било семейство? Ако мама беше жива, изобщо нямаше да позволи да се държат с мене така. Ма тя не плаче наистина, поне да и бяха сложили сълзи, тя просто е така седи. Според мен просто има запушен нос. Ева, погледни ме. Ева, много съжалявам моето момиче. Обаче утре отиваш. Разбира се. Видя ли плот твиста? Наистина беше плот твиста. Да, да, да. Или се извиняваш, никога оправиш поредната каша, или се хващаш дърмите и да та няма. Няма вече майката да я глези. Отново споменаваме майката, която явно е болната и тема. Слез на земята. Утре да та няма. Чакай малко бе. Първо ако така... А тя е на 19 и щото не можела на една работа човек да се задържи и я изритват от апартамента. Знаеш ли какво, тата? Още утре се изнасим от вкъщи. Адиос. Дори не ми дадоха възможност да им обясня защо напуснах. Дадоха ти, ама ти беше някаква. Знаете ли защо? Знаете ли? Николата Никола. Сигурно изглеждам ужасно лъж баща. Така изглежда, но също с не. В този живот без компромиси не може. Знам, че не ѝ харесва Никола. Но в името на семейство тя трябваше да го направи. Тази е майка на 19 години и не е ужасно добре изглежда. В смисъл не казвам, че е грозно момичето, обаче нищо не оправдава това, че Никола толкова много я иска. Тук няма неща, които са оправдани. Да, няма логика. Това беше нейният шанс да поеме отговорност.
И затова я пускам в реалния живот, да види какво е. А не, че те хороскопи. Що живота не е хороскоп, а всеки ден се на изпит. Това влезе толкова тежко, виждам. Персонажът му е така доста приемлив. Юли Тонки. Той е изграден. От две седмици Ева живее при своя приятелка и усилено търси работа. Единственият човек, който напълно я подкрепя в тази ситуация, е Йордан. Отзад имаше някакво друго детенце, дето чакаше да се люшка. Не се любожат поне да те чуят как си, как е малкия? Не. Виждаш. Дали сме живи, дали сме здрави, дали има къде да спим полия ден, не е врат. Те на площадката ли са спали, че малко така ми прозвуча? Не знам, че винаги мога да ръчетеш на мен. За фото е да било. В смисъл пари, даже малки, ако трябва да го вземем от градина, няма проблем. Какви пари, бе, момче? Ти стана безработен преди ден. Какви пари? Данче много ми помага. Другата седмица ще ходя на някои интервюта за работа. А, усети се ти. Я бе, видим. Че може да ходи и на други интервюта за работа, не задължително при милионера. И пак ще разчитам на него да гледа Марти. А пък и малки много харесва. Защото му дава да штрака с фотоапарата. А дали това не е сексуална метафора на нещо? Дава му да штрака с фотоапарата. Честно казвам, откакто видях Ева във фирмата, доста ми хареса. Аз сега вече съм и хватнал по нея и мисля да й кажа какво чувствам. Тя няма как да знае. От цялото това сваляне, спасяване, от изнасилване. Не, че ще бъде изненавана. Аз се направям, здравей. Ева Миланова, приятно ми е. Приятно ми е. Аз идвам за интервюто, пратих ви имейл. Какъв имейл, бе? Така ли се кандидатства за работа с имейл? Имам две свободни позиции в момента. Трябват ми двама човека, които да отговарят за подреждането на стоките в магазина. Той е гледа се да очаква тя да и двамата. Според мен той просто не си помни репликите и с надежда гледа към другия персонаж, тя да му ги подаде. Аз разбрах, че става въпрос за каса. Само. Виж го обаче как преглежда списъка, понеже на едната страница има много неща и той на другото отваря, нали имаше две свободни позиции. Селтак. Само че от автобиографията ти останах с впечатление, че нямаш завършено средно образование. Да, така е. Ти ли му погледа? Да. За работа на каси изискването ми е такова. Много се радвам, интервюто мина много добре. Това е интервюто. Пред топлата витрина, да, там се провеждат интервютата в супермаркета. Много беше стриктно. Някой ако иска да си купи нещо, трябва да се нареди на опашката. След смяната си в магазина, Ева отива да вземе Мартин от ясла и разбира, че той не е там. Възпитателките й казват, че детето е взето от дядото Константин. Откраднал го, за да го продаде. Ало, тате, какво става? Къде ми е детето? Какъв апартамент? Как държи телефона, се едно английската кралица пие чай. Легичко, легичко. Някакъв адрес там някъде си. Младата майка все още не подозира, че апартаментът, който ще посети, е поредният скъп подарък, с който Никола иска да я примами. Стига, бе! Ставаш ли си? Смява има за апартамент и аз бих се писал. Елате да видите с какво хубаво разположение и каква всеки дневна има тук, всичко е толкова просторно. Мале, това е толкова психарско, че няма на къде, човек. Значи искаш да кажеш, че бащата е взел детето само за да я примами нея да отида в апартамента. Зад сгублените на бабата. Добро момче. Моля ти се, не бързай. Зато го вземах малки от градината, за да накарам тая коза да дойде тук да се види. Бе, моя кръв, кръвта вода става ли пусто и то вироглаво като мене. Зато и моята железобетонна чутура толкова време. Какво каза? Железобетонна. Чутура. Слушай ме, само изслушай за секунда. Много ми липсваше. Последните няколко дни наистина си преосмислих живота. Какво не виждам? Повярвах му! Лол! Не виждам, ще играе. Ма как ще играе, бе? Чуйка, ти знаеш какво става тук в момента, бе, моето момиче. Ти знаеш ли на тези времена, кой предлага той иде това златно момче? Абе, виж, може да е всякакъв, ама ако и предлага този апартамент, наистина е златно момче. Идва си момчето. Давай всичко. Купувай, че искат аз моята дъщеря, бе. Той жената е като човека, бе. Сега към всички жени, половината население на земята, бе, под неговия нож. Е, Андрей ще се оправи, той е мъж. Ама тази моята мухла, кой ще я прави, не знам. Мухла. Кво й каза при мен? Пачали? Чутора ли? Кво й каза? Овца, коза или коза? Вие ще този апартамент, всичко това мога да ти дам аз, всичко аз мога да ти осигуря. Четири куплена и някакво обзавежене от преди 40 години, всичко това мога да ти го дам. Мога за малки, мога да му купа обувки. Е това! Е, що обувки, човек, тя проблем. Значи, ако не се навие на апартамента, то обувките са капката, която ще прелее чаша. You got me! Ще го изуча. Ще мине през училището. Добре, че е той с новите обувки. Не, той в буквалния смисъл, да, с новите обувки ще мине през училището. Елате да видите. Чакай, бе, човек, чакай, бе. Естествено, че не му вярвам. Естествено, апартамент няма да и купувам. Това е прах в очите. Нека види тя малко лукс, нека види тя малко живот. Аааа!
лев! Тебе ти посиняха устните да не си умрял. Не бе, няма нужда. Мога да използвам случая да кажа, че ако искате, можете да използвате моя промокод VLOGBOK в ARDES.BG за коледни подаръци, ако не си харесате нищо в контанс, макар че не знам как. А и също долу в описанието има линк към моя VoiceBG, откъдето може да си поръчате видео поздрав от мен за рожден ден или за Коледа. Къде е хукна сега? Ела тук, върни се. Върни се малко, айде. Айде, глади си малко гордостта. Аз, знаеш ли от колко години семейство Миланови никога не са били за присмех? Кои са семейство Миланови? Те са очевидно. Не, това е велика фамилия. А сега хората ще ме гледат почти, като видя някой приятел, отивам на другия тротуар. На другия тротуар минавам да не ме види. Добре, какъв му е проблема? Аз не разбирам каква е драмата. Наистина не разбирам каква е драмата. Е, срамота е да откажеш апартамент за един секс. Ще мина на другия тротуар да не ме види. По-то, понеже между двата тротуара има една такава стена, дето. Няма да те види на това. Той се държи като сводник в момента, човек. Той иска да си я пласира като някакво парче месо. Ми семейство Миланови са така. Моята баба, знаеш какво ми казваше? От хубаво дърво хубава круша пада. Какво? Къде се връзва това? Той дори вече репликите почва да си ги измисля. Той иска да каже, че майка му е хубавото дърво. Да, явно. И двамата са читави. Майката и бащата. Само ти го харесваш. Само ти, мухла! Мухла! Буклот, парца! Да ми прости Господ майката, че я споменавам, ако беше тука, инфаркт ще я да получи. Тя да ни е умрела от тиш! Те я завършиха бе, човек! Майко! Е, сега ще се разривие малкия. Нямаш кърпички, изкарай кърпички да му избършиш сълзите бе, ти 20 тинги за кърпички нямаш. Е, това официално е най-лошия баща. Peer pressure. Тук мисля, че имаме две... Демонисица с 9 плаши. В апартамента пристига майката на Никола. Браво, какво трябва? Как да нямам работа? Какво се случва? Искам да разбера. Какви са тия хора? Какви са тия? Това... Тя ти бавна ли е? Това е секретарката, а това другото е нейният служител от много години. С кои пари ти се разпореждаш? Парите са мои, живота е мой, бъдещето е мое, решенията са мои. Ето, Юли Томкин. Добре. Всичко е мое. А тя? С това дете е браво на тебе. Увъртяла си го добре? Да, тя вече го роди, то детето е негово, разбираш ли? Тая майка па е толкова далеч от всичко. Не дай да ми викаш, Ева, не ми дръж там. Ева, майко, стави сега това, Ева. Чакай малко. Не! Какъв е този сюрреализъм? Значи тук за една с извинение, такова, значи това бяха апартаменти, падае на колена. Господи, да видиш, това ли трябва да видя? Намеренията са ми сериозни, виждаш ли? Слагам точката тук на място и сега. Няма да допусна тя да се влачи след него и да го изнудва. Между другото, абсолютно всеки в продукцията е в свой собствен филм, който абсолютно не резонира с филмите на другите. Забелязваш ли? Да се труди сам да изкара, за да види как се подаряват жилища и пръстени. Обезпокоен от обаждането на Ева. Е, не! Е, тост пък откъде дойде? Още е, не мога повече, брат. Аз май се притеснявам, че съм пропуснал унази знаменита реплика. Ти откъде се срещу? Теф не те ли уволнихме? Той ти е гаже! Той подозира, че след като го уволни, той изчезва от лицето на земята и вече не съществува. Гадже, гадже, мила, Боже, Исусе Христе! Гадже! Гадже! Бащата е толкова платен. Какво избра него? Какво ще направи той? Ще се штрака за цял ден. Той е нагоре, аре. И ей, това, братле, го правя за 30 лева, представя. На следващия ден Ева е затрупана от работа. Заплахите на Никола й оказват влияние и тя е разконцентрирана. Добре, бе, човек, погледни го, бе. Погледни го какъв е породен. Той се едно играе някакъв такъв персонаж от комедия. Тя това го прави, защото е разсеяна заради Никола. Смисъл, не защото е решила да прегърне така да се натрупа. И защо управителя в магазина си е сложил възможно най-дъртия пуловер на земята? Да прилича на дядото. Добър ден. Добър ден. Вие ли сте управителя? Да. Казвам се Никола Русев, дойдох да говоря с вас. Хубаво. Става дума за Ева Миланова. На времето тя работеше за мен в офиса ми, но само работеше преди разбера, че изнесла половината инвентар от носа ми. Това не беше туристическа фирма. И сега, ако този се върже, аз направо ставам и стръгвам. Напусна, защото той искаше да спи с мен и аз му отказах. Добре, окей. Връщай се на работа. Айде, край на съмненията. Добре. Чувствах се ужасно унизена. Не мога да повярвам, че пред хората трябваше да си изпразвам джобовете. А сега тръгнах, щях да си взимам първата заплата. Сега, ако управителя ме уволни, не знам какво ще правя. Еми ти пак си вземеш първата заплата и да те уволни. След като работната смяна на Ева в супермаркета приключва, младата майка бърза към детската площадка. Какво е станало? Нищо не е станало, спокойно. А,
Добре. Той сходи под от просто като някаква боксова круша. Какво ти е? Нищо, дай да ходим да взема малки вчилове съм по път. Бил ли си се? Не, не съм се бил. Вратата ме удари. Не, мене ме бих, аз не съм се бил. Ходил ли си до болница вече? Ходих, да, до Пирогов. Е, това ми е любимото. Всяка жена обича да го прави. Види ли рана по лицето на някой мъж, иска да я пипне. Иска да я натисне и да пита боли. Да. Някои започнаха да ме бият и идея си нямам. Не мога да ти кажа. Смисъл, къде? Накрая като свършиха в център. Накрая като свършиха се едно един час са губили и той чакал, чакал да свърши. Може да са губили след това да свършат. Супер тъпо става така. Айде му, че са убили мене, че и така нататък, обаче тия малкия няма да го позволя това да се случи. Чакай, кой е казвал, че това ще се случи? Кой ще пипа детето? Две седмици по-късно Ева и Йордан вече живеят в обща квартира. Подадохме жалба срещу Никола за сексуален тормоз и заради това, че е прибил Йордан. А сексуалният тормоз също е срещу Йордан, те нали са свършили? Предпах, че има някакъв шоколад за ядене. Не, няма шоколад за ядене. Има доста време преди да има шоколад за ядене. Шоколад? Искаш ли шоколад? Не. Много е малък да е сладко, остави. Не знам как да реагирам на тази сцена. Аз не знам как да реагирам и защо го учи от малък да прави такива неща. Братът на Ева, Андрей, е дошъл да ги види след като повече от месец не се е обаждал на сестра си и своя племенник. Е, той вече ще ги очисти. Сега ще я насоли. Здравей, Андрей. От кога те интересува как съм? Ами, откакто... Много неща се случка. Колко е конкретен, колко е логичен. Никола е разтръбил из цялата фирма. Ще се поръчали да го пребият. Той парцал Никола разправил всякакви гнусни работи за страни, които съм 100% сигурен, че дори не са верни. А бащата поне стана ли гадже с този Никола? Че очевидно той много го искаше. Има ли вариант да ми бъде простено? Има вариант да ти бъде простено. Ти си ми брат. Всеки път това е финала на Съдбина Кръстов. Прощавам ти! Има някакъв хепи енд съшит с бели кунци. Всеки път! Пътят, който и предстои, не е толкова труден, когато е споделен с правилния спътник. Много социопатска работа, трябва да кажа. Обаче бащата не го дадоха накрая. Маля човек, знаеш ли колко ме яд? Как можах да изрежа, да не внимавам? Не бе, не, аз после надявам се, ще успея да я намеря и да я включа в епизода. Ще ме накараш да изкарам дебелия. Както и да е, надявам се да ви е харесал епизода. Хора, на тебе хареса ли ти, сенсей? Да, но нищо не може да бие нашия първи клип, Мъци. Надявам се да ви е харесал и на вас епизода. Ето, кое така, не забравяйте да дадете един палец нагоре на екраните пред вас. Може да се абонирате за канала на Чефо. Ще бъда благодарен за което. Също така да се абонирате и за моя канал, да видите предишното видео. И също коледната кампания, която в момента тече до 12 декември в Контакт. Може да се добиете оттам с Мъци Мърт. Може да кажеш довиждане на хората. Айде, брат! Да кажеш твоята коронна реплика за труда и кефа. Нашия труд беше за вашия кеф. Точно така. И чао!